Българската национална телевизия представя анимационния сериен филм Симба, Цар Лъв. Интуиция. Трети епизод. Хванахте! Ободрили се! Вкусно! Ние се трудим за този мед, нямаш право да го вземаш. Съжалявам, но е прекалено вкусен. Все едно, аз защитавам нашия труд. Лесно ще си намериш друга храна. Махай се! Изчезвай! Не се сърди. Ако искаш, ще обещая повече да не крада от вашия мед. Ха! Чувал съм го, но те познавам. Братя пчели, елате! Да му дадем урок. О, не! Не! Махайте се! Днес пчелите са много сърдити. Какво е сторил Балу? Не знам. Стига! Спрете! Боли! Бъкшот, иди да доведеш Алекс. Добре. Тези пчели ужасно жилят. Така ти се пада, задето крадеш. Но Алекс ще се погрижи за теб. Носът ми се поду. Алекс! Да? Балу пострада. Какво му е, за да знам какво да взема? Нападнаха го пчелите. Сигурно пак е крал от меда им. Тази мечак. Кога ще си вземе поука? Готово. Между другото, Бъкшот, пчелите ожилиха ли го? О, да, на много места. Един момент, ще взема специалното лекарство. Идвам след минутка. Чакай ме тук. Ще стигнем по-бързо, ако ме вземеш на гръб. Не мърдай. Стой там, аз ще скоча. Добре, Алекс, давай. Дръж се. О, боли!
Те идват. Бърза помощ е тук. Вече няма да крадеш от меда на пчелите. Знам, че не бива, но е толкова трудно. Много обичам мед, затова не устоях. Сега съжалявам. Късметлия си. Имам нещо, което бързо ще те излекува. Бъди нежна. Ще сложа по едно листенце на всяко място. Така. Не се дръж като бебе. Изобщо не натискам. Ето, готово. Дори се разхубави. Да, сигурно е така. Зеленото ми отива. Да. Олекна ми. Ей, върни се на място. Трябваш ми. Не е хубаво да се надсмивате над пациента. Спрете, чуйте ме, деца. Ако обичахте мед колкото аз, и вие нямаше да устоите на изкушението. Пример за подражание. Трудно е да устоиш на съблазън. А като всички мечки, аз съм лаком. Знаем, Балу, а и ти личи. Затова си и такъв шишко. Но по-добре научи приятелите си на нещо полезно, вместо да им пълниш главите с глупости. Но това не са глупости. Не се ядосвай толкова, Балу, да не ти се подуе носа. Много на място, Багира. Съжалявам, малко съм кисел, защото все още ме наболява. За лакомията се плаща. Хайде, Симба, днес ще ти дам първи урок по ловуване. О! До скоро. Пази се! До скоро. Защо подскачаш? Радвам се за Симба. Хайде, Балу, да се състезаваме. Хайде, Симба, ела. Да, ето ме. И да не се изгубиш. Успешен и приятен лов. Симба, не лудувай, ходи тихо. Добре. А сега, Симба, искам да слушаш внимателно и да запомняш думите ми. Няма да те подведа, Багира. Когато си на лов, всичките ти сетива трябва да са на щрек, разбираш ли? Първото, което ще развиеш, е доброто обоняние. То ще те води към плячката. Ето, аз душа. Много добре. Мисля, че наблизо има заек, Багира. Да, но няма да постигнеш успех, ако само душиш на слуки. Ще ти покажа как да проследиш миризмата, когато откриеш, че наблизо е минал заек. Виждаш ли обрулените листа? Да, от зайците. Те са се хранили с тях, нали? Следвай миризмата. Усилва се. Това е входът на хралупата им. Да почакаме. Все някога ще излязат и ако сме търпеливи, рано или късно ще бъдем възнаградени. Къде сте, зайчета? Да ги оставим за сега. Защо, Багира? Днес ще се научиш да разпознаваш различни миризми. Мирише на бъкшот. Почти мирише на сърна, Симба, но не всяка сърна е бъкшот. Всяко животно има свой мирис, а този е на възрастен елен. Ще го намерим ли? А? По това време на деня мъжките екземпляри си устройват двубой на брега на реката. Видя ли? Те са тук. Ето. Защо се бият така? Който победи в боя, ще стане новият водач на стадото.
Нима се бият за женските? Да, природен закон. Само един мъжки може да води стадото и той трябва да е силен. После останалите ще следват водача. Виж, най-хубавата сърна гледа много внимателно. Хайде, имаш много да учиш. Последите на кое животно ще тръгнем, а? На слона? На зебрата? На хиената? Стига животни, опитай да намериш прясна вода. Добре, ще се постарая. Багира, видях, не, усетих, че Бъкшот е в беда. Да, това е шестото ти чувство. Кое? Какво е това шесто чувство? Нарича се още интуиция. Трудно е да се обясни. Усещаме го някъде дълбоко в себе си. Не е рационално, затова не знаем дали да го следваме. Понякога е вярно, друг път не е. Този път е вярно. Ще послушам шестото си чувство. Може ли? Щом си сигурен, върви, вярвай на инстинкта си. Слушай интуицията и внимавай. Ще го държа под око. Престанете! Оставете ме! Горкият Бъкшот. Трябва да го спася. Багира ме учеше да стъпвам тихо и да ги изненадам. Сега. Помощ! Той е виновен, наруши границата. На наша територия е. Така ли? Ще те научат да уважаваш другите. Чули? Пусни ме, Симба. Не съм главният виновник. Ширхан. Тигърът преследва теб и Бъкшот. Аз изпълнявам заповеди. Страхливец. Дори не отговаряш за постъпките си. Доста е смел. Добре е, че съм тук, горе. Вече няма да те закачат. Благодаря ти. Нараниха ли те? Абък. Не забравяй, че само изпълнявам заповеди. Един ден, когато порасна, ще дам добър урок на господаря ти. Кажи му го. Ще му предам. Спокойно. Да намерим Алекс, тя ще те прегледа. Благодаря. Да, един ден ти ще станеш цар. Можеш ли да ходиш? Мисля, че да. Но как разбра, че съм в беда? Бях на урок по ловуване с Багира, когато изведнъж някак усетих, че имаш нужда от мен. Усетил си? Багира го нарече шесто чувство. Наистина? Бях сигурен, че си застрашен. Хайде! Искаш ли да дремнем на слънце? Отлична идея. Сънят ще ми се отрази добре. Изморен съм. Много ли боли? Не, добре съм. Имам предложение. Да легнем на тревата и да гледаме слънцето. Добре. Ще е приятно.
Бързо ще се стоплиш. Заболяха ме очите. Здравей! Ей, не прави така. Не давам на никого да докосва моя нос. Никой ли не ти е казвал, че не бива да се гледа право в слънцето? Много е опасно. Може да ти изгори очите. Остави ме. Искам сам да открия силата на слънцето. Както желаеш. Но ако си изгориш очите, вече никога няма да виждаш. Послушай я. Ако твърде дълго гледаш слънцето, то ще ти навреди. Заспивай, Бъкшот. Ще си довърши експеримента, ясно? Слънце, кажи ми защо си толкова горещо. Искам да знам. Никога няма да научиш тайната на скритата ми сила. Мощните ми лъчи ще те унищожат, ако не внимаваш. Невероятно, затворих очи, а още го виждам. Властта ми е безгранична. Симба! Симба, знаеш, че не бива да гледаш слънцето. Защо, Лудвиг? Ти каза, че слънцето ми е приятел. Да, но взирането в него се смята за предизвикателство. Наистина ли? Слънцето е живот. Без него на света няма да има нищо. Нито животни, нито птици, нито цветя, нищичко. Трябва винаги да уважавате силата му. Ще ви разкажа за една приятелка, която гледаше слънцето. Ослепя, защото го предизвика. Топло слънце, ярко слънце, каква е тайната на силата ти? Благодарение на теб ми е топло и кожата ми лесно се сменя. Топля теб и помагам на всички същества на земята. Това го знам, но направи така, че да разгадая тайната на твоята сила. Помощ! Нищо не виждам. Предизвикала си слънцето, нали? И пострада. Нищо не виждам. Ослепях. Помогни ми. Горкичката. Ще доведа Алекс. Дано тя успее да ти помогне. Не мърдай. Алекс! Алекс! Да, какво има? Бързо, ела. Една приятелка се нуждае от помощ. Скачай. Добре. Това е Алекс. Ще се погрижи за теб. Ослепях. Моля те, Алекс, трябва да й помогнеш. Ще се опитам. Ела тук. Благодаря. Ако успееш, ще ти бъда задължен. Не е необходимо, но се боя, че не мога да помогна особено. Ще се грижа за теб, любима. Ще ловувам всеки ден. Да опитаме с компрес. Не мърдай. Твърде дълго е гледала към слънцето и сега ще плати цената. Ще остане сляпа за винаги. Няма да те изоставя. Ще бъда вместо очите ти. Винаги ще съм до теб, любима. Не се тревожи. И до днес моята приятелка е сляпа. Толкова е тъжно. Извадихте ли си поука от историята? Не предизвиквайте природата, иначе тя ще ви накаже. Разбрах. Днес наистина научих много. Бухалът е по-добър учител. Той знае повече и от мен. Трябва да го намериш. Довиждане. Ако искаш, може да тичаме. Готов съм. Чак до дома. Хайде.
Искам да се прибера. Гладен съм. Ето ни. Симба! Бъкшот! Защо не си играете с нас? Най-сетне. Вече се разтревожих. Извинявай, майко, но бяхме ужасно заети. Кимба, причината да не си играя с вас е, че имам много да уча. За джунглата и обитателите й. Научавам нещо всеки ден. Казах го, защото ни липсваш. Бъкшот, миличък, какво е станало с теб? Маймуните нападнаха ме. Така ли? Защо са го направили? Кажи ми всичко. Сам ли беше? Къде беше Симба? Бях с Багира. Учеше ме да разпознавам миризмите и да преследвам жертвите си. Бил е първият ти урок по ловуване, разбирам. Хареса ли ти? Да, но изведнъж усетих, че Бъкшот е в беда и се нуждае от помощта ми. Открил си интуицията. И аз му го казах. Малкият Симба е изключителен. Използва шестото си чувство преди да е развил първите 5. Да, каза ми, че си му преподал първи урок за обонянието. Ще бъдеш като баща си. Ще пораснеш добър и щедър. Изплаши ли се? Да, маймуните се държаха ужасно преди да дойде Симба. Оли, върви с братята си да доведеш Алекс, за да помогне на Бъкшот. Да, мам. Побързайте, дечица. Добре. И аз ще дойда. Ще чакам. Върнете се бързо. Ще се оправи ли? Разбира се, не е сериозно. Поиграйте си. Може ли? Прилича на баща си, не мислиш ли? Но е твърде независим. Не се тревожи. Природата ще се погрижи за това. Симба учи законите на живота. Приятелите му показват как да използва сетивата си, да мисли за последиците от постъпките си и да живее в хармония, уважавайки другите. Когато Симба порасне, ще използва силата и знанията си за доброто на приятелите и близките си. Скоро ще видите как. Гледахте епизод от анимационния сериен филм «Симба, цар лъв», подготвен за излъчване от екип на Главна редакция кино. Преводач Венета Маринова. Редактор Веселина Паршорова. Тон режисьор Кети Фотева. И артистите Петя Миладинова, Даниела Горанова, Симеон Владов, Живко Джуранов, Стефан Сърчеджиев Съра.